да цъкам ПВП, да ги млатим. Малко така да го смажем. Значи, ето още един човек от има ни Shadow Wish. Тима Майнкрафт, Да, имаме много отбори от Тима, много хора от Тима, но няма да снимаме с тях. И скочиха. Да, и ние скачаме. Само да пия. Да, ако има хакове, снимаме. Лов, да, той е килара, трепи всички си каза, за това направо няма думи. Иди, неща да го. Туалетна, 007. Да. Сам да ги избутим от урода. Да, аз ги бута направо в спална. С то шарпнес или кнокбак или аз ги бъркам. Колко хора бяха, то ние ги застрашихме. Да кажа, нашия тим е много силен, просто играехме срещу много хора и ги бихме. Утре, да, ще качим клиповете. Някакъв фърля клип. Профилото, да, IP ще го има в описанието. Сервер е много известен. Някои админи са лоши, но не ба. Ни пишете да. защото ще сигурно. Не дайте да лъжете така. Да, разбирам, някой може да маме. А това ти ли се? Постер е люта, да, Дейв Про е... Да, Дейв Про е колонера. Също е колонер. Да, правим малко описание и PvP. Изпискаме не свършим. Да, ще правим някакъв билд клип. Да, аз не съм добър. Ако ще правим билда, няма да е в този сервер, ами ще е в моя Protect сервер. Може да правим и... О, някакъв пръсна! О, бейби. Кой умря? Лов умря! Видях. Взех легендари сетове много. Добре, ела в хома. Аз някоя. Добре, аз силно с тази сето, защото взех доста. Бавата и... душа. Каски има най-малко втория чест. Не знам колкото искаш. Спря ли аз снимаш? Добре. Си взема малко страничка, че много малко имам. Чакай да се Да, имаме много къщи. Да, това не е най-развитата къща на мен и Марци. Тук е. Няма толкова фулки. Сега ти не изкара най-суните в сървъра. Аз няма ще го показвам. Сигурно се ако искате, може да си покажа и аз Ендър често, но не снимам. Това е проблема. И аз имам много легендарки. Не, там няма никой. Знам го, повярвай ми. Warp Power PvP, да видим да го направим. Да, още оправят Warp Power PvP, те са някакви... Баща тупа Кой? Някакъв... ПП зона. Естествено. Ооо, на Warpen се млатят.
No, pensem, Martin. Oh. Нали, той се поведе. Не мене ми праща тъпа. А това сте си. Да, аз бях от ми пане. Охо, на килавричка засекахме тук. Ето, ето, Надо то ли същия. Много бака. Гледай го прака. Същия килавра. Много бака. О, това сте. Опа, извиняй. Бия тима. Шадова го бия. Писич. Гледай много бака, сега ще го кажа на внима. Лейот! Тук ли си? Знаеш какво е Джан Бон, аз ще допълня. Дом, да. Аз човек без да искам битя Shadow, защото тук много хора се нанасят и затова да го цепя без да искам някой път. Аз го бия на кноко, бе. О, нифрон. Я къде, скъде. Ала, О, ала на Варпен си помотим с ден. Много бакче. Елатка, два хака са в мене. Да, аз ги изнесах, човек. Нерфон. Енда, ние сме там. Елатка, горе. Нерфона, той е... Но... Той няма легендарки, има обаче е хак. Бията, бягай. Тут те насрал, човек. Ага. Хакчето ми скочи. Зарежуе игре тук. Ще изтушат каската по колеса. Нерфон бяга като куче, човек, само го набарам. Аз имам хубаво. Коме база. Тук няма ли е хома? Не, че си фиксна сета първо. Защо нямам зерни бутуши? За бога. Би спи PvP взимам. PvP. Не мога да там PvP. Не. Разбирам как се чувстваш. Добре, аз се опитах като по твой начин да снаредя инвентара, ама нещо не ми се получи. Не. Перфектно си го наредих сега. Първо са ми страничките, те са неудобни. Не, аз съм с питки по... Шагла, Тимани. Ти къде си? Нали си на Енда? Обаче нашия... Добре, аз няма скачвам, защото само си ходил сета. Някакъв Аз съм си взел един от най-силните ми сетове, чакай го. кила. Кой? Shadow ли? Еми ще го кажа да спре, иначе ще го потукам. Няма смисъл с този шаг.
То- Мисля, един се опитвам, бутни отворил, да. Еми, тръгни нагоре, направо по стълбичките, ще ме видиш, там съм напреде. Аха, който как се пише, X син нещо такова. Чай си изям лега. Набара ми си на ламди. Ларп. Аз стигам на Warp Power PvP да видя колко направиха. Warp Power PvP е пуснат. И да, ви кажа, че на Warp Power PvP там правим на яки мелета. Защото там има много капанчета. Там е най-свясно PvP, което ми играли. Само най-свясно това. Споделяме, да, нямаме такова, споделяме, видите. Просто сме с мишки Acer. Те са имат колко страни и бият. да, професионал марки. Power. Power, бе. И си махнах тон колоните. Шалките обърках се. Аз бях я толкова. Power PvP. PvP официално е познато и има много нови неща. Много нови неща, само 2-3 капана. Точно 3 капана. Да, именно. Ама и да ви кажа, че админите си чупят такова рейчера и как му беше им доя, забравих това тук. Спенсър, нещо, как беше. Да, защото са нубове, като почне да ги цепим ние двамата и бягат. Чупят и пажни си, чупят, после ги слагат, защото са на геймът едно и аз може да си от другия акаунт и ги банна, ако ще правя така. Знака? Тъпа да продавам хоум. Някой продава хоум. Не вярвам, защото го пише на бродкаст. Да, ако чупят някой плежър плек на капан. Това ще е мега брутално. Окей. Нефрона е тук. И ще го кажа на... Да, те не са пуснали PvP-то. PvP-то. Кой те удари? Мале, бързо! Аз го килна! Аз го килнах, бе. Нашето яки брат, ви мечове има, бе! Не мене, бе! Ще ги дам, аз ще оставя в базата. Чакай да пие, чакай. Строят се. Аз го блъсках. Умирай умно. Бързо. Едно върни. И ще трябва. Да, и сега ще кажем на Майнкрафт Кател. Варп. Чакай, аз вече е лесно. Warp Power PvP пише. Чай малко, сега идвам.